Здравейте, добре дошли! Аз съм Генка и се радвам изключително много, че имаме възможност да споделим следващите минути с това видео енергийното пространство на Академия Авани. Днес искам да ви разкажа накратко за моя личен опит с един изключително простичък метод от информационната медицина, а именно с това как работя с ето този знак. Ако сте внимавали в училище в част по физика, сигурно си спомняте за знака синус. Ако не, не е фатално. Сега ще ви разкажа каква практическа стойност има този знак за мен, надявам се и за вас. Преди да премина към функцията му, към това как работи и към информационната медицина, един кратък обзор на това как са се развивали в исторически план, какво развитие са претърпяли средствата за лечение. В самото начало, когато хората не са имали никаква представа за това как функционира това тяло, как работи, какво се случва с него, как може да му въздействаме, е била молитвата и ритуалите. Молитвите и ритуалите и днес се радват на особена популярност, така имат един, ако мога така да се изразя, в процес на възраждане. Аз също много обичам ритуали. След това се появява по-малко, постепенно знанието за лечебното свойство на билките. И някога, така, след много години, хората започват вече да са в състояние сами да произвеждат лечебни вещества, синтетично. И отпреди, така, може би, да кажем, особено последните 20-30 години появяват се хранителните добавки, лечебни вещества на растителна основа. И когато вече видим, нали, как минаваме през всичките тези етапи, между другото и молитвата, и ритуалите, и лечебните свойства на растения, на аромати и така нататък, всичко това е свързано с вибрацията, с енергията. Единствено синтетично произведените лекарства, да го кажем, те нямат те нямат нищо общо с енергийната система човек. Те влияят на биохимията в организма. Така, и стигаме до информационната и енергийна медицина, които се базират на това, че всичко е енергия. Ние знаем, че всичко е енергия, че всичко има определена вибрация и трептене. Така, когато можем това нещо да го установим, ние можем да работим на този принцип. Той ни дава огромни възможности да работим с него. Затова ще ви покажа сега, подготвила съм това учебен материал. Ето да кажем, това е вибрацията, фреквенцията, честотата, да кажем, на моето главоболие. Да? Това нещо може да се установи. Има вече достатъчно добре развита техника, с която може да се установи това нещо. И когато аз знам каква е честотата на моето главоболие и създам противоположната на тази честота, я анулирам. Тоест, не лично аз, това се прави с определени уреди. Технологията е на лице, технологията вече е известна. Това, че тези неща не се използват така в съвременната медицина, се дължи на факта, че докато има скъпоструващи, синтетично създадени лекарства, има малка вероятност да станат популярни и подобни методи, но процесът не подлежи на спиране. Нещата са тръгнали и така, това е друга тема. Така, единствената област медицина, в която се прилага този принцип, е в разбиването на камъни на бъбреци, защото с тях няма скъпо струващо синтетично произведено лекарство. Но има направени проучвания, опити, експерименти с това как се вкарва една малка сондичка в един тумор, записва в тялото на човек, записва честотата на тумора, произвеждайки, създавайки обратната на тази честота. Той бива
как да кажа, изключен от мрежата, от енергийната система на човек и си заминава. Така, ще кажете прекалено хубаво, за да е истина, но е точно така, защото напоследък има така от доста години, за мен беше нещо ново, ново поколение слушалки, тези големите слушалки, които работят на принципа АНЦ, мисля, че се казва, да, и означава премахване на шума. Значи те действат така, че не просто натискат ушите и пречат на звуковата вълна да влезе в нашата система, да я възприемем, а те приемат звуковите вълни, честоти от външния свят и произвеждат една обратна на тях честота и ги анулират. Ако имате около вас тинейджери, които имат такива слушалки, близки познати, или пък вие самите имате такива, знаете какъв е ефектът от това, че ти просто то е един друг вид тишина. Дори несравнима и с тази тишина, която има сред природа, защото дори и там има така вибрации, чисти нещо, което така. Значи, технологията е изключително проста, работи. Но, за какво използвам аз този знак? Както виждате тук вече съм написала, използвам знака синус, за да анулирам неща, да премахна неща, които не желая да имам. Тук съм написала на немски, може да се види, зъбен камък, защото моите домашни любимци имат малко проблеми с зъбите и тази бележка е под паничката за вода. Под едната паничка за вода е синус с надпис зъбен камък. Под другата паничка за вода е синус, знак с надпис кърлежи, защото и това е нещо, което не е особено желателно за кученцата. Под моето легло, под моя матрак, което спа, има също един такъв синус знак, на който съм написала едни клетки, които не желая да се намират в моята система. И така, просто без да знам, не ми е нужно да знам каква е честотата, вибрацията на зъбния камък, на кърлежите, на определен вид клетки, но с този синус знак аз ги така един вид ги анулирам. Не е нужно да ми вярвате, не вярвайте на мен, не вярвайте на никой, на нищо. Изпробвайте, вижте как ще работи това нещо за вас, вижте за какво може да го използвате. Много е важно, подчертавам, не това, което искате, а това, което искате да анулирате, да изключите от енергийната система. Да? И естествено трябва малко време. За това нещо то не работи от сега за след малко, но ефект има и като се има предвид, не струва нищо, не пречи, ако не помогне, поне няма да навреди, нищо не ни пречи да го използваме. Да, така че желая ви успех и да, забавлявайте се, експериментирайте. Така, радвам се, че отделихте време за това видео. Това беше от мен. До скоро. Прегръщам сърцата ви.